Какви са последиците за дъщеря, когато има нарцистичен баща, комплекса на Електра, как се преборва? Слави. А, Аз много често казвам в видеята, които правя и ще продължа да го казвам, ние сме многокомпонентни, много фактори ни влияят. От едно нещо взимаме по малко, от друго го преекспонираме. Много зависи какво са ни повтаряли като малки. Много зависи какво ни се е случило след това. Много зависи какъв ни е бил опита в последствие. Много зависи какви са ни били победите. Много зависи какво сме научили. Всичките тези малки частички, които са нужни като отговори, за да разбереш конкретния човек. Какво с този конкретен човек се случва в неговото детство? Какво той е пренесъл от детството си? Какво не иска да си спомни? Къде са тези подводни течения, които понякога се усещат? Какво от този неангажиран, грандиозен баща, как се отразил? Защото има деца, на които грандиозните бащи се отразяват много добре. Независимо, че са нърълът.